Какво правите? Аз съм Петър. Това е Зорница от зади ми. Не каза истинското име, бе! Добре, за мастер, айде. Зет мастер разказвай, бе. Ти си... Май Петкан! Тихо е! Не бяга, нищожи. Сега къде ще си правим кръща? Кога ти кръща, ма? Какво да кажа, бе? Къща, айде. Това, господин речник. Чао! Не, чао ми. Сега след малко ще таковаме. Лата. Сега ще се Не обърна. го трябва, бе. Петре, какво правиш, бе? Гледайте. Значи, Ох! това ти дет му дари. Ти ми използваш истинското име, бе. Не дей го използва никога. Айде, добре. Стига, бе. Няма го използваме. Присай, не мога да рева, нищо, ще убия. Добре. О, фак, падна. Чао! Отивам да взема малко дръвчета. Ти в момента снимаш ли, бе? Да? Защото ти викаш някой, ще спирам за малко такива. Айде, бе! Той е едно. Оха, бебе. Сека дърва, цепя глави и дърва. Човек, ще отиде толкова далеч. Цепя дърва. Имаше до нас точно една гора. Аз взех бели дървета. Аз взех кафяви. Но май се стъмнява, ако ще кажеш да се направим по-бързо къща. Не се стъмнява. Чакай, къде е слънцето? И то няма слънце, значи не се стъмва. Какво става? Да не става ден? Да знам, може да е било сутрин. О, идеално, ще засадя дървета. О, чакай, че това вятър ужас. Зори, ела към гората, или сама си има пещера, може там да си направим. Чакай малко, убивам овце. За да си прави легло. Айде, овцо, ела тук. Овцо. Тук има много овце при мене. Отрепи няколко да може и ние да си направим и тримата. Аз пък двамата къща. Човек, намерих само 2 овци. Имаш ли храна? Много малко. Човек, ти си го насилил до края сигурно. Зомбитата. Опс! Проблем ме, че беше. Сега дай малко пилешко или какво там си. Нямам. Ела, не знам къде спустрем къща. Дай намерим един кома! Не изядам. Видях, че имаш в ръката. Не, само едно е, брат. Тук има едно пилешко. Ще го изям. Добре, ай, дам че. Нямам храна, аз умирам направо от глава. Той аз нямам толкова много храна. Праси видяха там, ще го взема. Крава. Кравата е за мен, прасета е за теб. Овца. Сори, ама аз съм овца. Намери още 2 вълни. О, идеално, 2 плишки. Добре, аз се напълних храна. Нямам чак толкова много, майде имам. Праси! Ще го изям. И ти ли идваш? Не, аз знам къде да се направя къща. Чакай, крабъл! Аз тук опитвам да убия една крава, за да изям. Ела! Чакай малко да бием праси. Че трябва да имам храна. Само, че ще живеем в пещера малка. Що живеем в пещера, бе? Ти по-бързо, понят природата къща. Да, ама аз ти нямаш даже брада. Аз съм на 3 бутчета, бе. Мамо! Аз съм закусвал. Изядох 5... Писала си ми. Писала си ми във Viber. И аз съм гладна. Здравейте, хора. Успях малко на пауза клипа. Защото така си приказахме с майка ми за малко и добре. Печо, къде е пещерата? Ега! Аха. Що е така, бе? Те направих от предния хода. Това е малко тъмна пещера, намери ли въглен? Да, това е проблема. Сега ще трябва да направим печка, намери малко дърво. Човек, тук не става така. Пробвах. Мисля, че това трябва да е на по-друга версия. Не, но това застава пак. Овца! Да превърнем дървото и правим пак въглища. Човек, ще имам да убия овцата, за да имаме легла. Оп.
Ето, чакай малко, 100 милиона. Ти колко си забрала? 4 вълна. А. Намерих паднал дълго. Бързо, бързо! Кобе? Дай ми храна. Имам... Паднаха ми 2 бутчета. Нико, аз имам паднали 3. Аз имам 3 паднали. Аз в другия епизод, нали, ще направим ферма, не ферма, говоря за той. Къде си правим растенията? Ще отглеждам хляб. Ако можеш, ще... Тук аз не мога да разбера откъде се вземат другите семена. Май трябва да открием сел на вилинджера. Овца! Чакай, че късвам цветя. За да имаме червен цвят. Аз искам да си бойдисам буките. Тук може ли? Да. Да си бойдисаш буките локи. Защото имам... имам 3 букчета. Петя, ама колко си го направил тебе? Открих крипър. Чух ще гръмна. Май. Не го убих. Петя, става тъмно. Дай малко дъски бързо. Нямам дъски, бе. Кой имаш? Имам. Чакай, търся овцата. Убием овца. Майка. Къде отиди овца? Моля, please, ау. Забрали достатъчно вълна? Не, трябва ми още една. Тук има. Добре, дай я. Не мога! Не убия. Аз ще умра, забирам си храна, ма. Овцата убиля. Ега. Чакай, ще убия. Ох, чакай, че нищо не виждам. О, Боже, не виждам нищо. Ще изгубим овцата и няма да можем да заспим. Добре, имам достатъчно вълна. Сега, бързо да направим. Човек, не знам къде съм. Изгубих се. По-тъмно не може да бъде. Това е толкова тъмно, бе. Петя, направих 2 легла. Само, че трябва ти да дойдеш тук. Път ще дойдох. Човек, не мога да видя нищо. Аз виждам, идвам. Ето при мене си. Човек, сложих 2 легла, опитай да ги оцелиш. Оцелих едното. Чакай, сега аз трябва да оцеля другото, не го виждам. Не мога. Петя, изгубих леглото. Що е толкова тъмно? За малко ще го направя на креатив да мой да стане. Добро утро, добър ден, хора. Спряхме за малко клипа на пауза. Не знам защо. Защото загубихме таковата става. Видяхте много тъмно и не можахме да бием нищо. Аз само виждах мрак, нищо друго не виждах. Аз малко ти виждах името. Човек, аз името даже не ти виждах. Имената светя в тъмното. Да, пак не ти го видях. Въртях се като пумпал. Ох, имам това твърде малко по бутчета, зато ще гледам да изпека дърво. Ти какво ще кажеш? Трябва да се направя печка, бе. Аз имам и в къщата. Добре, айде идвам. Аз ще си изпека. Човек, оставя се леглото навънка. Ти имаш малко мезе. Имам малко, да. Петя, забрави си леглото, отивай да го вземеш. Чакай, изпеках. Печа ги. Гати! Такова въглени ли правиш? Не, тук съм щупила стената. Един въглен има. Дай. Що? Имаш ли малко дървета? Да, ама... Напрей пръчки. Чакай, не виждам. Върни въглена. Чакай малко, бе. Дай въглена. Добре, значи. Ето, остави го. Чакай, не съм. Ето, остави го. Аз стивам на той. Петя, оставя се леглото навънка. Бащи гладата си. Ти си бащи гладата. За колко бутчета си? 3,5. 2,5, де. Ти? 1, 2, 3, 4,5. 4,1/4. Добре, сега какво ще правим? Човек, трябва ми само един въглен. Човек, нали не иска би въглена? Не. Дай ми го. Имаш ли пръчки?
Да, дай. Отиди го напей на факли и освети малко. Аз мога да си го направя в мене. Готово. Бати, има кукушка, му е много далече. Опа, изхабих една факла, да я вземи, ще ме връщам. Човек, що е толкова тъмно, не мога да видя нищо. Вала, имаме светлина. Изпуснал се много камъни. Добре, имаме светлина вече. Петьо, направо ще признае бати хубавата база. Чакай се. Какво направих аз? Направих 3 бутона без да искам. Трябва ми още малко. Ще спра за 15 секунди. Човек, защо е? Трябва за малко да спра за убитото. Татко ти. Добре, хора. Така, имаше родина, така ще решите и сега. Трепете се, крави. Нали включи зомбитата? Да, изключих ги за малко само. Ма нали пак ги включи? Не. Само да отрепа една крава тук за всеки случай. Аз пак сминам си. Добре. Берем. Петьо, отивам да трепя дървета. Какви ти дървета да трепиш? Имам 4 месата и че не ми пречи аз. Аз си направя отделна къща. От твоята, да знаеш. Аз искам да съм свободна. Свобода! Аз ще... Петьо, нали ти казах да си прибереш леглото? Оставя си го отвънка. Забрах камък. Кокошки и крави много са готини. Защото ще го видя. What the fuck, тази края нищо ми дай. Да се направи ли стрели? Аз даже нямам лъка, ма. За всеки случай. Човек, тук убивам всяко животно, где да видя. Аз си направих къщата. Аз си направих къщата на един остров. Там близо до тебе. Ще сме наблизо. И така, хора. И така, чао, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, ударете един лайк и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Чао! Чао и приятен ден! Или приятна вечер! Или лека вечер, ако е нощ. Ако го гледате през нощта този клип. Чао!